Триумфът на българското оръжие е обезценен от поредица съдбоносни политически грешки, за които Фердинанд трябваше да плати. Несправедливо наследил само негативната част на бащиното си управление, Борис успя да възстанови престижа на българската държава. По свидетелство на европейски и американски източници, България става най-значимата балканска сила и динамично модернизираща се страна. Военният и стопанският ѝ потенциал буди тревога и с нейното поведение се съобразяват всички. С умелите си дипломатически маневри пред силните европейски съперници, Борис III отстоява националните ни интереси, спасява българските евреи и нито един български войник не участва в активни бойни действия. На 8 септември 1946 година, след добре режисиран референдум, монархията е свалена. Царското семейство напуска родината, а българската история е осъдена на забвение. Трябва да подчертая преди всичко, че за мен 50-годишно знание да доживея този ден е просто нещо почти, което не очаквах, нито предполагах, че в тях да доживеем. Нали знаеш какво казват децата? Цар си. Никога не казват президент си. Това е едно на ръка, не искам да обиждам нашите пландери, защото освен въздух от 100 км се вижда, че в човека има и други неща. Това, просто това мисля, че няма какво да се обсъжда. Друг е човек, друг е, но се вижда така, че макар и друг, не му е все едно. Горда съм, че съм българка, че имам цар. Ich glaube, es ist überhaupt unbeschreiblich für mich. Ich bin wirklich so froh und so tief gerührt von was ich heute gesehen habe. Comptez-vous l'utiliser comment pour restaurer ici la monarchie? Non, écoutez, je ne crois pas que le but soit directement. Moi, je crois qu'on peut faire beaucoup de choses utiles en gardant d'autres priorités. Majesty, what is your opinion about the official media not telling the people that you are coming before you arrive? Well, that's their problem. I think that the media are here to inform. So if they don't, that's their problem. But I think there's been an awful lot of other people who've been kind enough to inform and who've been interested in it, and I'm very grateful to them. Почувствах се толкова добре. Знаете, ще ви кажа нещо извън, че охраната, като дойде днеска, наистина беха герои, бих казал, защото всичко беше доста така спонтанно. Но има и друго. Един от моите роднини, крал Улав, норвежки, бащата на сегашния крал, веднъж го запитаха едни хора, които го видяха по улицата, се разсочват с бисиклет. Каза, ваше вещество, може ли така работа без охрана? Той каза, как? Аз имам 4 милиона. Телехранители, така че в този случай мисля, че сме някъде в такава една цифра също. Браво! И с твоята бабица. Не се сетих да сложа здравица. Не съм, просто така си. Не слушай. Oh!
къде са разпиляни костите на цар Борис. Подобна участ сполетява и костите на Елеонора, втората съпруга на Фердинанд. Като царица тя става санитарка в Първата световна война, разболява се и умира. Комшиите казват, че е светели и бранчала някаква машина, сигурно някакъв багер. Това е тон и 200, тая плоча. Отворена гроба, влезнали се, ровили се в ковчега и са набутали тая плоча вътре, избили са тук надписите, за да не се знае, че е царица българска, че е това, кога е се родила, кога умрела, и всичко са набутали. Кръст, това са избили. Короната, емблемата, вензела. Да нямаме история. Заговор срещу историята. Един човек, като си знае историята, той може да се гордее, да каже царица Елеонора. Що може да има човек да разруши надгробие, на което пише блаженни са милосърдните? Ще се отървем от комунистите. Никой не е видял добро от комунистите. Сега вижте какво от нас зависи. Тук трябва да си царят да си остане. Царят да си остане. Цялия български народ стои. Срещнах цар Симеон и сега искам да видя как ще се срутят безбожниците. Амин! Амин. Наистина е нещо просто, което въобще не може да се представя, че имаше толкова, да кажем, добри чувства и любов от страна на толкова много сънародници. А представите ли се преди това така
такова приемане, ти ще получите тук. Ама не, наистина не. До некъде си рекол, ти уж има. Тук там е хора, нали, ще се радват едно от друга, ама не може. Да, въобще да си образа и като... Ами аз също за първо от летището, нали, като стигаме там близо до Орловия мост, то беше просто вече такова задръстване, нали, аз дори казах на охраната, защото те казаха, а може би да вземем друг път, защото е тампон, нали, казах, вижте, колата е много удобна, може ще пренощуваме вътре, но нека си вървим по предвиденото трасе, нали, така че беше много внушително. Всеки момент в Рилския манастир, къде ли не, това са спомени, за едно с 50 години се връщам назад, нали? Народа, самите са народници, лицата, физиономите, които си помних от Пантивека, нали, от време на баща ми. Спомните си ли тези места, които сега посетавате? Сега не, защото само с кола съм минал през Искърското дефиле. И то летно време, помня с баща ми, веднъж дори се капахме в Искър, тогава има по-малко, нали, течение. Но вчерашното, да, Дупница, Кочериново, Рила, не, това беха местности, да, да. Отихме често. Тъй, че изведнъж така просто се върнах в своето си минало, нали? И си казах, че не само България, която се среща с историята си, но и аз с моето детство. Добър ден! Благодаря ви! О, че хубав! Чудесно, благодаря ви! Устани! Господа ви чуе! Благодаря ви! Благодаря ви много! Колко мило че си! Добре заварил! Благодаря ви! Благодаря ви! Благодаря ви! Колко мило от вас! Айде, наборе, жив и здрав! Значи сме връзници! Кой ден? Май, 13 май. Малко си по-стар от мен, вече. Така, така. Много хубаво. Благодаря ви, че сте подобно. Благодаря ви за цитата. И дай Боже пак да се видим тук. Благодаря ви. Благодаря ви от все сърце. Няма ли ти останеш тук? Дай Боже. А така, мерси. Благодаря ви. Къде ми е си, колко мило да си ме тук, казвам. Това е трогателно. Langsam sieht man auch die... Ach, tschu. Откровено казано и го споделям с вас не за друго, но защото наистина ме смущава и тревожи. И човек да не може да някак си да отговори на тези надежди и въобще да не ги разочаровам и аз. Но един Господ, и мисля, че ако гледаме на нещата спокойно и трезво, може да се извади така положителен анализ и оттам вече да видим какво ще се прави.